България ще въведе ситуация на форс-мажор заради войната в Украйна, за да подкрепи бизнеса. Конкретният повод да го направим е искането почти от всички браншове в българската икономика. 120 случая на данни за злоупотреби с европари разследва Европрокуратурата у нас. Най-вече свързани с обществени поръчки, също така за употреба с селско-стопански субсидии. Измами в сферата на строителството, също и във връзка с фондовете за възстановяване след COVID. Беше страшно, много повече от страшно. И не е лесно да се влезе в студио. Разказът на журналистката, чието име запомни целия свят. Добър вечер, това са късните новини по света у нас. България ще бъде първата държава в Европейския съюз, която ще въведе ситуация на форс-мажор заради войната в Украйна. Това съобщи министърът на икономиката Корнелия Нинова по време на изслушване в ресорната парламентарна комисия. Целта е да се спасят експортно ориентираните компании заради нарушените вериги на доставки, като им се даде възможност да предоговарят параметрите на договорите си. Извънредната мярка ще се въведе с задна дата от 24 февруари, началото на руската инвазия. Нинова уточни, че решението ще бъде взето следващата седмица от правителството. Ситуацията на форс-мажор ще бъде обявена следващата седмица от Министерския съвет, но с задна дата. Ние го обявяваме от датата на войната в Украина. Пред журналисти Нинова мотивира причините за извънредната мярка. Конкретният повод да го направим е искането почти от всички браншове в българската икономика. Това ще им даде свобода за предоговаряне, за това към българските фирми да няма претенции сега и веднага за неустойки, ако не могат да си изпълнят договорите. Разбира се, тези неустойки ще са дължими, но в някакво по-далечно време или разсрочено плащане и така нататък. Това е необходимо за облекчаване на българските фирми, на българската икономика. И обясни как действа форс-мажорът за фирмите. Обявяването на форс-мажор от държавен орган, само като решение, след това се предава на Българска стопанска камара, която издава самите удостоверения. Фирмите с този документ могат да предоговарят различни клаузи в договорите си. Във всеки договор има различно записани текстове. Например, в някой договор може да пише, че при форс-мажор може да се отложи доставката с 10 дни. Нинова посочи и кой ще има най-голяма полза от форс-мажора. Това са експортно ориентираните фирми, така да го кажем, са най-засегнати. Тъй като те имат международни договори, а в момента най-много пострадали са международните договори поради прекъсване на връзките на веригите на доставки. Нинова съобщи още, че Министерството на земеделието е подало информация към Брюксел, че България е готова при усложняване на обстановката да спре износа на зърно. Осигурено е финансиране от 1 млрд. 100 млн. За изкупуване на зърнени култури от Държавно дружество към Земеделското министерство чрез стоковата борса, за да се попълнят нужните резерви до 2023. А земеделският министър обвини държавната фирма Сортови семена Елит в саботаж, тъй като е отказал да изкупува пшеница за резерва и се закани да сезира компетентните органи. Той съобщи още, че бордът на директорите, назначен от ГЕРБ, е подал заявление за напускане и текат предизвестия. Считаме, че това е част от кампанията, която се опитва да постави на колене както държавата, така и българските граждани в ситуация, в която те да се налага да или да нямат хляб, или да го плащат на цени, които са непосилни по джоба. Подобни действия ги считаме като саботаж по отношение на държавата. Бившият земеделски министър на ГЕРБ Десислава Танева обясни, че купувач е държавна фирма без никакъв капацитет и това, че управляващите не са проверили, че съветът на директорите не е променен, е техен проблем. В 3 екземпляра нося само доклада на съвета на директорите, чието от 3 човека само 2 са назначавани по нашия мандат, а изпълнителната директорка е назначена, тя ми каза, че е от 2009 година на работа, назначена от министър Валери Цветанов. Няма нищо общо с ГЕРБ. Танева каза още, че България има достатъчно наличен запас от зърно и че отново ще остане до новата реколта, която е само след 4 месеца.
120 случая на данни за злоупотреби с европари разследва Европрокуратурата у нас. Част от сигналите са свързани с еврофондовете срещу пандемията, обществените поръчки и субсидиите в земеделието. Премиерът Кирил Петков и европейският главен прокурор Лаура Кьовиши са се договорили Министерския съвет да стане контактна на Европейската прокуратура. Кьовиши пристигна на посещение у нас по покана на министър-председателя. Повече от час и половина премиерът Кирил Петков и европейският главен прокурор Лаура Кьовиши са говорили за подобряване на сътрудничеството в разследването на престъпления с евросредства. С общата амбиция, че нарушения, корупция и всякакви други престъпления, свързани с еврофондове, ще работим заедно, за да сме сигурни, че България не е мястото за такива престъпления. Ние споделяме едни и същи приоритети, говорим на един и същи език. Ако няма разкриване на измамите, няма да има разследване. Кьовиши подчерта, че и Министерският съвет вече става контактна точка за сигнали на Европейската прокуратура. Мисля, че идеята на господин Петков да се създаде специална група, която да работи с Европейската прокуратура за гаранция за автономност е нещо, към което трябва да се стремим. Кьовиши подчерта, че и Министерският съвет вече става контактна точка за сигнали на Европейската прокуратура. За нас като Европейска прокуратура е важно да получаваме информация, защото ние като прокурори трябва да бъдем проактивни. Нашата задача е да правим разследвания, а не да отидем на терен и да търсим информация. Това е задачата на полицията, на националните власти. Важно е в България да няма монопол върху властите, които могат да изпращат сигнали до Европейската прокуратура. През миналата година от страната ни са получени рекорден брой сигнали. Много от тях са били от неправителствени организации и граждани, което според Кьовиши говори за доверие към Европейската прокуратура. На базата на това започнахме над 120 случая за разследване. Общо казано, получихме информация за измами с европейски средства, най-вече свързани с обществени поръчки, също така за употреба с селско-стопански субсидии, измами в сферата на строителството, също и във връзка с фондовете за възстановяване след COVID. Кьовиши подчерта, че има пълно доверие на европейските делегирани прокурори в България и е убедена в професионализма и принципността им в разследванията. Не съм получила никакви сигнали, никаква информация относно факта, че някой е нарушил тази независимост, някой се опитва да повлияе на нашите колеги, някой се опитва да наруши независимостта на европейските делегирани прокурори. По време на посещението си Лаура Кьовиши ще има срещи с вътрешния министър Бойко Рашков, правосъдния Надежда Йорданова, а след това и с главния прокурор Иван Гешев. Главният прокурор Иван Гешев каза пред журналисти в парламента, че не се притеснява от посещението на Лаура Кьовиши у нас. Нямам от какво да се притеснявам, а и още повече, че не виждам допирана точка между българската и европейската прокуратура, тъй като правомощията на Европейската прокуратура са много ясно разписани в съответния регламент. Ние сме в постоянен професионален контакт, решават се в работен режим всички въпроси, които възникват в резултат на работата. Ясно е, че това е една нова структура. Цяла Европа очаква и съм сигурен, че ще покаже ни добри резултати. И българската прокуратура многократно е заявява, че ще подкрепи нашите български прокурори, които са европейски делегирани прокурори. Главният прокурор присъства на заседание на Комисията по конституционни и правни въпроси, която обсъжда на първо четене промени в закона за съдебната власт, предвиждащи закриване на специализираното правосъдие. Гешев заяви, че е дошъл за да подкрепи колегите си от специализираните звена, които според него са показали високи резултати в работата си през годините и се радват на голямо международно признание. Заяви, че закриването на специализираното правосъдие не е съдебна реформа, а юридическа катастрофа. Иван Гешев призова правосъдния министър Надежда Йорданова и Христо Иванов от Демократична България на публичен дебат за съдебната реформа. На въпрос ще се отзове ли на поканата на главния прокурор Надежда Йорданова, каза, че заседанието на комисията е дебат по всички правила на парламентарния правилник. Тя увери, че ще положи усилия, за да може закона да стане действащо право. Изрази увереност, че мнозинството в парламента ще подкрепи промените. Извънредна среща на военните министри на НАТО в Брюксел. По думите на българския министър на отбраната, ако кризата в Украйна се развие по начин, който застрашава България, има сериозни планове в засилването на
присъствието на натовски войски на наша територия. В момента се работи по сформирането на така наречената бойна група у нас. 40 000 воени от пакта вече са разположени по източния фланг. Стотици хиляди други са в готовност, стана ясно още на срещата. НАТО потвърди, че няма да разполага сили на територията на Украйна. Репортаж на Десислава Постолова. Министър Заков съобщи, че до дни ще стане ясно кои държави ще участват в така наречената бойна група, която се сформира в България. При заплаха за страната ни ще има и допълнително подсилване. Към момента ние това, което правим, е тази бойна група, която се води от България, която в момента е под оперативния контрол на главнокомандващия силите на НАТО в Европа, в която има мултинационален елемент и ще има приноси в него. Това към момента е мярката, която в НАТО се прилага. Ако кризата се развие вече по начин, по който има заплаха за България, има много конкретни разписани мерки за сериозно усилване на територията на България, което мисля, че ще е в интереси на българските граждани да се чувстват защитени и сигурни. Според Заков, посещението на Лойд Остин у нас е силно послание от страна на Съединените щати. Ами очаквам отново да бъде препотвърдено вече и на българска територия, това се чуи днеска, разбира се, в срещата, че Съединените щати остават силно ангажирани към сигурността на Алианса и, както те го казват многократно вече, са готови да отбраняват всеки един сантиметър територия на Алианса. Посланието, разбира се, е много силно. Това мисля, че е първото посещение на секретар по отбраната от Съединените щати в последните 24 години, поне до там стигнахме назад във времето. Министърът коментира, че доставката на F-16 се бави заради COVID-кризата, но по думите му със или без забавенето положението във военно-въздушните сили е критично. Според него няма как да се запълнят дефицитите и в сухопътните войски, и във военно-морските сили, ако страната ни не работи с съюзниците, включително на наша територия. Заков заяви, че България от консуматор трябва да се превърне в доставчик на сигурност. Министрите от НАТО потвърдиха позицията си, че сили на Алианса няма да бъдат разполагани на територията на Украйна, но пактът ще защитава всеки сантиметър натовска територия. Съюзниците са единни както по въпроса за осигуряване на помощ за Украйна, която да може да се защитава, така и по въпроса, че НАТО не бива да разполага сили на територията или във въздушното пространство на Украйна. Защото носим отговорността да опазим този конфликт, тази война, така че тя да не ескалира извън Украйна. Виждаме смърт, разрушения и страдания в Украйна, но тази ситуация може да стане още по-лоша, ако НАТО предприеме действия, които да доведат до пълномащабна война между НАТО и Русия. Столтенберг отново призова държавите да увеличат разходите си за отбрана. Украйна поиска външни гарантии за сигурността си срещу руската заплаха и отхвърли вариант за неутралитет по австрийски или шведски образец. По-рано Кремъл заяви, че подобен сценарий може да се разглежда като компромис. Украинският лидер Зеленски подчерта, че всяко мирно споразумение трябва да защитава страната му от бъдещи заплахи. След разговори с руския си колега в Москва, турският външен министър Мевлют Чавушоглу заяви, че войната трябва да спре. Украйна се намира в пряка война с Русия, следователно мирният модел може да бъде само украински, обяви преговарящият на Киев Михайло Подоляк. Той подчерта, че страната му иска пълни гаранции за сигурност. Според него, страните, които ги предоставят, не трябва като сега да останат безучастни при нападение срещу Украйна, а да се намесят активно на нейна страна и да й предоставят незабавно необходимото въоръжение. Киев настоява и за установяване на зона забранена за полети над страната в случай на агресия срещу Украйна. Можем и трябва да преговаряме за справедлив мир за Украйна, за истински и работещи гаранции за сигурността. Това е амбициозна и трудна задача. Това е дълъг път, но съм сигурен, че ние, украинците, можем да го направим. Ние, украинците, можем да спечелим и да се върнем към мира, за който всички толкова жадуваме. По-рано Русия даде да се разбере, че би приела сценарий за украински неутралитет при запазване на собствена армия по подобие на Австрия и Швеция. Австрия е неутрална и не може да изпраща войски в зони на конфликт извън мисии на ООН. Швеция не е член на НАТО. Страната се отказа от неутралния си статут след края на студената война, успоредно с влизането си в Евросъюза през 1995. Неутралният статут се обсъжда сериозно, разбира се, с гаранции за сигурността. Точно това каза президентът Путин през февруари. Всички възможности и общоприети гаранции за сигурността на Украйна и всички страни, включително Русия, с изключение на разширяването на НАТО. Сега точно тези неща се обсъждат на преговорите. Там има много конкретни формулировки, които според мен са близо до съгласуване.
Сергей Лавров прие турския си колега Мевлут Чавушоглу, който заяви, че приоритет на Анкара е евакуация на оставащите цивилни в обкръжения украински град Мариупол. Чавушоглу отново предложи домакинство на Турция за среща Путин-Зеленски като крачка към постигане на трайно прекратяване на огъня. Домакинът Лавров заяви, че няма пречки пред организиране на среща на върха, но само ако тя не е самоцелна и утвърди споразумения, постигнати от двата преговорни екипа. Сред огромните проблеми остават статута на анексирания Крим и на двата сепаратистски района в Донбас, признати от Москва за независими държави. Тази вечер американският президент Джо Байден обяви допълнителна помощ за Украина от 800 милиона долара. Тя включва безпилотни самолети и системи за противовъздушна отбрана. За първи път Байден нарече руския си колега Путин военно престъпник. Междувременно, Министерството на отбраната на Русия отрече да е бомбардирало театър с поне 1000 бежанци в обсъдение Мариупол. За атаката съобщиха местните власти. Според украинската прокуратура 10 души са загинали при руски обстрел в град Чернигов. Москва отрече участие и в това нападение. 10 души на опашка за хляб бяха убити при руска атака в Чернигов, съобщи украинската прокуратура. При обстрела са пострадали и жилищни сгради. Градът е на стратегическо място на север от Киев, близо до границата с Беларус. Жилищни сгради станаха мишена на руски обстрел и в Киев. 12-етажен блок е частично разрушен. Двама души са пострадали, 35 са евакуирани. Украинският президент Володимир Зеленски се обърна към Конгреса на Съединените щати чрез видеовръзка. Зеленски призова конгресмените да осигурят въвеждането на зона забранена за полети над Украина или да снабдят страната с противовъздушната система С-300 и военни самолети като алтернатива. Имаме нужда от вас точно сега. Точно сега. Помните ли Пърл Харбър? Ужасното утро на 7 декември 1941, когато небето ви стана черно от атакуващите ви самолети. Просто си го спомнете. Президентът на Русия Владимир Путин отново заяви, че Москва няма за цел да окупира Украина и обясни мотивите за действията си. Заплахата беше реална. Вече в обозримо бъдеще, с чуждестранна техническа помощ, пронацистският режим в Киев би могъл да се здобие с оръжия за масово унищожение и мишена за него би била Русия, разбира се. До сега в Европейския съюз са пристигнали 3 милиона украински бежанци и половината от тях са деца. Редакторката в руския първи канал Марина Овсянникова обяви, че е силно притеснена за сигурността си, но се надява протестът и да не е било напразно. В понеделник вечер, по време на централната емисия новини на руската държавна телевизия, тя показа плакат с надписи срещу войната в Украина. Светът запомни името и заради дръзкия и протест срещу войната в Украина. И заради признанието й, че се срамува, че е била част от пропагандната машина, в която сега призова руснаците да не вярват. Първото си интервю след освобождаването й за агенция Reuters, Марина Овсянникова казва, че не се чувства герой. Вярвам в това, което направих, но едва сега осъзнавам мащаба на проблемите, пред които ще съм принудена да се изправя. И съм изключително притеснена за сигурността си. Иска и се да е имало смисъл от саможертвата й и да отвори очите на други хора. Протестът имаше две цели – да покаже на света, че руснаците са против войната, а и да каже в очите на руснаците – не бъдете зомбита, не слушайте пропагандата, научете се да анализирате информацията, да намирате други източници на информация, не само руската държавна телевизия. Кремъл определи проявата и като хулиганство. Московски съд я осъди да плати глоба в размер на 30 000 рубли или около 250 евро за административно нарушение, организиране на несъгласувано публично мероприятие. Тя се надява да няма други обвинения срещу нея, не смята да напуска страната. Беше страшно, много повече от страшно. Не бях сигурна до последния момент дали ще мога да го направя, защото това е първи канал и има различни нива на сигурност и не е лесно да се влезе в студиото. И пред вратата на студиото има служител на реда, който се грижи да няма подобни инциденти. Не искам да навлизам в подробности, но имаше пропуск в сигурността. Марина Овсянникова разказва, че има 17-годишен син и не иска да го изпрати на война. Вярва, че всички противоречия между страните трябва да се решават по друг път и нарича безумие започването на бойни действия.
От началото на войната над 85 000 украински бежанци са влезли в България. От тях към момента в страната ни са останали около 40 000. Има проблеми обаче с регистрацията им. В Бургас дълги опашки от украинци се извиха пред кризисния център. Днес и утре там е мобилен екип на агенцията за бежанците. Каква беше причината за суматохата? Репортаж на Давид Сукнаров. С дълги опашки и неяснота за какъв документ могат да се подадат заявления за почна работния ден за кризисния център в Бургас. Какой документ? Это будет. А сейчас где можно? Сейчас не можно. Нигде? Нигде. Да, мы не можем получить... Не можем да получим хуманитарен статут. Не можем да получим помощ. Дойдохме тук и не можем да получим никаква помощ. Аз съм с деца, виждате. С деца съм и няма помощ. Та организация въобще? Няма никаква организация. Има две институции там, но нищо не разбираме. Какви права имаме? Изобщо нищо. Преди обяд от агенцията за бежанците раздадоха регистрационни картони само на украинците, заявили хуманитарен статут миналата седмица. Сред тях е Владислава Рабухина от Киев. Лична карта. Това е като лична карта на чужденец. Така имам медицинска застраховка, важна за всеки човек в тази трудна ситуация. Мога да започна и работа. Към обяд все пак започна приемане на документи за хуманитарен статут. В момента ние не издаваме хуманитарен статут. В момента ние приемаме заявления и регистрираме хората, които желаят да получат хуманитарен статут. Днес получават регистрационните си карти, в които удостоверяват, че те са граждани на Украина, които се намират в процедура по предоставяне на хуманитарен статут. Много от украинците си тръгнаха разочаровани, тъй като искаха да подадат документи за временна закрила, но системата все още не работи. И след седмица ще имам 5 или 6 новите специалисти, които работят цяло седмично и мисля, че стане много лесно и много бързо. Затова всички хора да помолим малко да им поемат търпение и да и ще изчакат една седмица. Очаква се новите специалисти, които ще приемат документи за временна закрила, да бъдат разпределени в различни полицейски управления в областта. Такива бяха новините по света у нас към този час. Още ще намерите на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни спокойна нощ!